Жив ли е, здрав ли е и за колко пари са го съдили? Чета Атомни навици и вътре автора разказва някаква история за касиер, който бил помолен да отреже на две някаква подаръчна карта, която била изпразнена, за да стане невалидна вече. И така няколко клиента този ден дошли, изпразвайки подаръчните си карти. Той директно ги отрязвал на две, за да станат невалидни след всяко изпразване на подаръчна карта. Докато не дошъл следващия клиент и касиерът чекира картата, взима ножицата и я отрязвал. И тогава вижда, че той всъщност е отрязал кредитната карта на този човек. Според мен за тази история трябва да се напише цяла книга. Имаше напълно недостатъчно информация, много се заинтригувах, сега ще го проуча, но искам да знам как се чувства този човек в момента, къде е, жив ли е, здрав ли е и за колко пари са го съдили.